Представи нощ първата среща. Значи, тогава да не те хубаво му кажи. Да отидеш на по-тихо място. Добре. Тихо, наистина е по-тихо, но... Знаеш ли къде отиваме? Тук ми харесва. Искаш ли да говорим? За какво точно? Колко те харесва. Добре, иди. Но ако не искаш, няма проблем. Да започнем на ново. Да се върнем ли на запомня? Ни чаша шампанско, моля. Да, може. Нищо, просто... Сестра ни е права. Мила си. Покани ме тук, мислейки обратното. Да. Но те харесвах. Пък и ти покани мен. Да, добре, разбирам. Чувствителното и стързано момче, всъщност е по-опасното. Да, мамичко. От Джени помощ спешно ела. Сериозно, чичък. Друго предложение. Има проблем с едно момче. Чък. Отивам. И аз. Не. И аз. Не. Чък. Що ме чък, значи е лошо. Утрен здравей, лидерът на атака Волен Сидеров от политическата 2010. Има ли далавери?